И сега има хора, които в Негово име пророкуват и говорят. Но знаете ли, името на Господа е яка кула. Нека дадем слава на Бога. Името на Бога работи. Амин. Работи за всички. По всяко време. Амин. Името на Бога не се променя. Името на Бога изцелява, освобождава. Но само тези, които извършат Неговата воля, те ще наследят царството. Сега разбрахте ли? Разбрахте ли, защото има хора, които са пророкували в Негово име. Чухте ли какво вика? Не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонвахме. Означава, че има хора, нещо време, които работят на нивата, обаче не познават Господа. Разбрахте ли за какво става въпрос? Не познават Господа. Деца. Моля ви се. Максим, децата. Има хора, които работят, но не познават Господа. Работят от друго име. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Служат на друг Бог. И днес Словото идва към мене и към тебе. Амин. Нека да кажем амин. И чуй сега. Фарисеите бяха едни от тях. Разбирате ли? Фарисеите, които даваха Максим, ело тук си, например, моля тук, не да нарушаваш дисциплината, не дей. Фарисеите, които даваха десятък от копърчето, от миродията там, не знам си какво, всичко вършиха перфектно. Много работеха.